Здравейте и добре дошли обратно в канала ми. В днешното видео ви показвам моя Everything Shower или рутината ми, която заобикаля общо взето всички процедури, които мога да вмъкна в един ден. Защо Everything? Защо са толкова много неща? Защо отнема толкова много време? Честно казано, иска ми се колкото се може по-често да си отделям такова време, за да се грижа за себе си, просто да си релаксирам, защото на мен тази рутина просто ми носи много спокойствие. Мога да кажа, че поне 2 пъти в седмицата се старая да го правя, като единия път е вечер, другия път е сутрин. В днешното видео ви показвам вечерния вариант на тази ми рутина, като ще ви споделя любимите ми продукти за коса, за лице, за кожа, някои малки хакове или съвети, които може би не знаете, и общо взето ще надникнете в това как изглежда този малък ритуал за мен. Включвам се днес, защото започнах да обработвам видеото и осъзнах, че всъщност не съм така седнала да ви обясня какво всъщност ще правя, така че това ми включване с един ден закъснение. Винаги се допитвам до вас какъв тип видеа ви харесват и какво искате да качвам. И това видео беше едно от най-желаните от вас, като искахте да влезна в подробности на това, кои са любимите ми продукти, какво използвам и как го правя. За мен беше много забавно да го снимам, защото трябваше да снимам в баня. Надявам се видеото да ви е полезно и да ви хареса. И просто се надявам заедно да можем да си отделяме все повече такива дни, за да се грижим за себе си, да си почиваме. Както ви казах, на мен това и да се гримирам просто ми е като някакъв safe space, в който си релаксирам, мозъка ми почива и не мисля за нищо друго, освен за това колко ми е кеф в момента. Сега ви оставям в компанията на Моника от вчера. Пожелавам ви приятно гледане и ще ви очаквам в коментарите. Започваме с една много мръсна и пълна с всякакъв продукт коса. Първото нещо, което правя веднъж в седмицата е дълбоко да почистя скалпа с този шампуан на Лъж. Първо, мирише уникално. Второ, малко повече време трябва да се работи с него, особено когато има повече продукт в косата, но наистина почиства много добре и се казва Squeak и буквално чувството, което оставя на косата след това е точно това скърцащо чувство на много чисто. Продължаваме с новия ми любим шампуан на Redken. Много ми допада, една от любимите ми инфлуенсърки го препоръча. Наистина нейната коса е буквално, не знам, съвършенна е. И реших да си го взема. Малко по-гъст е като консистенция, но определено ми харесва. Винаги мия косата 2 пъти, така че общо с шампуана на Лъж и Redken стават 3 измивания на косата. Може да ви се струват като малко повече, но моята е доста мазна. Не си слагам балсам, защото съм забелязала, че доста пъпки ми излизат по гърба от всякакви балсами, каквито и да съм ползвала през годините. Затова си слагам Insta Glaze на Kerastase, като го оставям в косата за около 10 на минути. За лицето винаги Double Triple Cleanse. Първо почиствам с това сабунче, което имам от една кутия на Bellbox. Ще ви излъжа на коя марка. След това по принцип го използвам най-често за премахване на грим и винаги след това, за да не остава мазно и някакви масла по кожата, минавам с почистващия гел на Ануа. Не бих казала, че е точно гел, но да. От него също съм много доволна и го ползвам, че може би 3-та опаковка. Обичам да ексфолирам кожата, като я минавам с тези гъби. Нанасям душ гел на нея и ексфолирам цялото тяло. След това не знам това дали се води като някаква дабъл ексфолиация, но минавам и с скраб за тяло. Тук измиваме продукта, който е седял в косата ни известно време и сме готови с частта с душа. Това е нов продукт, който ще използвам и ще споделя мнение за него, но тук виждате как го нанасям. Казват, че доста засилва растежа на косата, особено ако се фокусира така върху местата, на които видимо сте загубили коса. Аз имам няколко такива bald spots, така че ще ги потретирам известно време и ще ви споделя. След това си пръскам спрея на Milkshake, който много ми помага за разресването на косата ми. Реша известно време, като гледам да не се скубя много и с това мисля, че завършват и процедурите, които правя в банята. Продължаваме натам. Вече сме извън банята и минаваме към истински времеотнемащата част. И това е всичко след нея. Факт. Много време ми отнема, обаче това е моя дзен hour. Буквално. Това и да се гримирам просто имам чувство, че ми оправя всичките ментални проблеми. Докато още лицето ми е нагряно, обичам да си правя някаква маска за пори. Сега ви показвам 3 ми фаворита. Не ги подреждам първо, второ, трето място. Абсолютно случайен принцип. Така, започваме с тази на Benefit. The Professional. Една от любимите ми маски. По-скъпичка е, но стига за доста време. Първоначално, както и видях цената, се шокирах, обаче наистина много време я ползвам. Много добре почиства, след това лицето ми е много меко и мирише, поне на мен ми мирише много интересно и ми харесва как мирише. Така, днес няма да си слагам нея, просто защото сравнително скоро май я бях ползвала.
Следващата и тази ми е сравнително нов фаворит е тази клей маска на Skin 1004. Много удобна за нанасяне като стике и тя също доста добре почиства. Тази, която днес ще си правя обаче е ето тази бяла маска на Ламбена. Мисля, че се произнася, може и да бъркам. Изглежда ето така и е единствената маска от този тип, които са такива, където издърпват някакви неща. Единствена такава маска, която наистина върши нещо. Изпробвала съм всички, повярвайте ми, защото порите ми от гимназията са огромни. Вече не, но бяха. Така че съм изпробвала всички черни, бели, смукащи порите маски и тази е единственото нещо, което наистина вади боклуци. Така че днес ще си направя нея, като идва с едно такова стакче с листчета. Малко мърлява работа е, защото е течна. По принцип си я нанасям в банята, но сега не ми се мести цялата камера, така че започвам тук. Тук си слагам навсякъде, наистина злоупотребявам с нея, не си я слагам само на носа. Тук по принцип се слага най-вероятно една лентичка на носа. Аз си шаря навсякъде. И си слагам една идея по... Не бих казала, че е дебел слой, но гледам да я разнасям равномерно. И трябва да сте бързи с лепенката, за да не засъхне. Като аз хубаво така я потупвам. И тук малко ще се застъпят, но по-добре така. Тук хубаво си олепвам покрай носа. И изглеждаме странно известно време, но си заслужава. Даже като ми стърчи лекичко. Пак е така, ще я залепа. Следващата зона, на която си слагам, е брадичката. Оп! Това не трябва да се случва. Но като си с дълги ногти се случва. Така. Значи заребила съм и брат ми по тази маска. Наистина е много добра. После, ако не ви е гнус, мога да ви покажа всъщност какво излиза от нея. Тъй като вече все по-редовно си почиствам порите, нали, вече резултата не е някакъв уау, но първия път извадих отвратителни неща. Последно си слагам и на челото. Не толкова, защото там имам пори много, но наистина ми харесва изглаждащия ефект, който има. Просто дори да има някакви така повърхностни, като мъртва кожа, ще полепнат и после челото е доста гладко. Даже мога още малко да си намажа, като тук слагам малко по-тънък слой, защото пак казвам, тук нямаме толкова дълбоки пори. Това са зоните, на които я слагам. Знам, че изглеждам странно, но изчакваме 10 до 15 минути макс и ще я премахнем. Отивам да си измия ръцете. Следващото нещо, защото така или иначе съм пакетирана, ще бъде избелването на зъбите ми. Бях поспряла за известно време и отскоро започнах отново и си припомних всъщност колко добри резултати. Стигам с това. Ето така изглежда писалката. Това е светлинката. Мисля, че ако сте само с гела, трябва да седи повече време, но ако сте с светлината и с гела, се седи отново в 10-15 минути макс. Като аз го правя 2 пъти в седмицата. Също забравих да кажа, докато не съм си нанесла това официално. През това време ще си оформя веждите, защото си ги оформям вкъщи. И ще се възползвам от тези 15 минути. Нанасяме. Така, веждите ми са готови, нямаха нужда от много скубане. Ето как изглеждат зъбите ми и след избелването. След като изплюя и махна лампичката, задължително си измивам зъбите повторно. Не съм сигурна дали това беше в указанията, да си измия зъбите преди това и след това. Аз така го правя. Не знам, трябва да прочета отново да видя дали това е правилният начин, но така се усеща най-логично за мен. И сега
ще махнем маската, като тук малко при миенето на зъбите си намокрих средата на листчето. Но въпреки всичко е махнало доста. Сега не го дърпаме като кола маска, малко по-лекичко. Но така, за гносливите пропуснете тази част, за негносливите. Ето, това е от челото ми, като пак казвам, тук имаме предимно някакви мъртви кожи. Тук боли малко повече, така че по-внимателно. Не, че боли, но просто тук кожата е малко по-мекичка. Остатъците, които виждате, намокрям ги с топла вода и може и с пръсти да го махнете, може и с кърпа, както ви е по-удобно и не ви дразни толкова. По принцип, следващата стъпка в рутината ми е гуаша, но ви споделих, че наскоро си сложих ботокс и все още ме е страх да третирам тези зони, те са предимно челюстта и челото, си правя с гуаша, по принцип минавам и тук, но сега ще се въздържа, просто реших да ви кажа какви продукти използвам. Винаги го правя с ето този moisturizer на CeraVe и моето гуаша е метално. В някои от видеята ми тук имам кадри на това как си го правя, така че ако ви е интересно можете да видите там, но общо взето просто така хубаво издърпвам на доста увлажнена кожа, за да не ставаме червени, за да не се прежулваме. И минавам в зоната тук и надолу по шията, ето тук и ето тук, но както казах, сега малко ще изчакаме. Друг увлажняващ крем, освен този на CeraVe, много ми харесва серията на Skin Sorbet. Вече доста време ги изпробвам и мога да кажа, че съм много доволна. За дните, в които нямам нищо на лицето си, излизам без никакъв грим, слагам ето този Glow Serum. Ето, така изглежда. Много е лек и озаряващ на кожата, не е лепкав, не е тежък, не ме дразни, не се усеща и мирише много хубаво, така че препоръчвам ви, цялата серия като цяло има хубава. И това е другия вариант, който аз лично усещам, една идея по-тежък от серума. Не в лошия смисъл, разбира се, просто зависи в какво настроение съм. И ги редувам. Следващото нещо, което правя, е серум за мигли. Преди използвах ето този. Взимам си го от DM, още го харесвам, още го обичам, само че сега си го слагам като праймър един вид преди спирала. Понеже е бял и не е толкова мазен, колкото другия, който ще ви покажа, ми служи като хем като серум, хем като праймър за спиралата ми и ми прави впечатление, че лекичко издължава миглите, а серума, който си слагам вече на чисто лице, когато ще си лягам, ето този на Ordinary, от него също съм много доволна. Като поглеждам нагоре и аз си го нанасям в корена на миглите. Не щипе, но все пак внимавайте да не си го вкарате в окото, защото все пак не е най-приятното нещо. Сега, след като порите ми са се отворили след маската и след банята, обичам да си слагам ето този продукт отново на Skin 1004, който една приятелка ми препоръча още когато бях на грим при нея и ми каза, че доста е свил порите и мога да кажа, че е права. Него винаги си го слагам след такава маска за пори, просто защото то е специално за това. И го нанасям там, където съм имала маска, с такива частици вътре, които се усещат, когато се нанася. Следващото нещо, за което трябва да отида в банята да си направя, просто защото обичам да се роня тук, е като лип маска, защото имам доста напукани устни, особено сега през зимата и обичам да си ги поизчегъртвам от време на време. Мирише много хубаво, всичко на лъж мирише много хубаво. Отново приятелка ми я препоръча. Мисля, че това е за сега за лицето. Преди да си легна, ще нанеса следните продукти. Сега ще ви покажа. Така, аз обичам да си правя като дуота от продукти. Това е едното ми любимо дуо. Retinol Shot и колаген крема на Medicube. Това го нанасям на бръчки, фини линии, белези също и всякакви такива тъмни петна. Изчаквам малко да засъхне и след това колаген. Слагам си доста дебел слой и на сутринта се будя мека и бляскава. Друго любимо дуо ми е ретинола на L'Oreal, който в момента ми е в мама, защото го дадох. И Cicaplast отгоре. Cicaplast е, може би, любимия ми крем. Използвам го за всичко. С всичко може да се комбинира. Много
съм доволна от него. Не знам вече коя туба ми е. Друга любима комбинация ми е ето този тонер с нещо хидратиращо след него. Отново може да е цикапласт, може да е някакъв течен колаген. Имах един много хубав колаген, ще го оставя ето тук, но ми свърши. Трябва да си го купя от чужбина, защото го няма. Но той ми беше любимото комбо с този тонер. Просто беше много добър. Някои от пътите, в които си правя Everything Shower, си боядисвам и веждите, но това е повече по-скоро за лятото. Сега си ги оставям. Отивам да си направя лип маската и след това започваме с коса и тяло. Следващата категория е тяло, като ви показвам любимите ми лосьони. Този на Сол де Жанейро мирише божествено. Обсебена съм от това да мириша хубаво и на много неща. Другия е на Юсерин, той е за точно сега за зимата, за суха кожа. Другия е този на Марокко, който отново мирише страхотно. Може и да няма смисъл това, което ще направя за вас, но някак си разпределям тялото на зони, защото виждам, че всяка моя различна зона се нуждае от нещо различно. Така че от коляното до глезена хидратираме, защото съм суха на барут. Слагам 2 помпички и хубаво нанасям. Поделяла съм ви, че обичам да си правя лимфен дренаж с едни дървени уреди, като използвам тези 2 масла. Обичам да ги редувам. Едното е за бременни и е за стри, защото имам. Другото отново е на същата марка, но е за целулит. Уреда, който използвам е ето този. Взела съм си го от Shein, но мисля, че вече има навсякъде в Amazon, в Temu, в Shein. Има различни комплекти. Аз мисля, че си го взех от 3-4 части, но това е най-използвани от мен. Така, за да не се разобличам на камера, сега ще ви покажа образно какво правя. Така, подпирам бедро някъде и слагам съответно колкото кожата ми може да попие. Гледайте да не сте много мазана, да не сте много суха. Нещо средно, за да не си правите синк. Като горе-долу гледам да си разпределям кръга на зони. Тоест тук, нали, представете си го горе-долу като ходите на лазер. Гледайте просто, за да запомняте къде сте минали. Мислено някакси и да си го разделите на зони. Като след като съм нанесла от лосьона, движението, което правя е следното. Така минавам през всички зони и търкам, да речем, по 2 минути на зона, или вече ако усетите болка, спрете. Не трябва да боли много, нали, трябва да е поносимо. Ходила съм и на ендосфера, горе-долу знам, дори с апарат. Това е интензивността на цялата процедура. Така че стягате китките и яко почвате да търкаляте цялото това нещо по зоните си. Виждала съм, че хората си го правят и на корема, аз си го правя на дупето и на бедрата. След като приключа с лимфния дренаж и напоследък, понеже имам разни белези, споделих ви в Инстаграм от акне по ръцете, защото като малка много се чоплех. Попитах ви за решение дали да ходя на лазер, дали да пробвам първо с кремове. Може би ще опитам с кремове, но за сега на по-тъмните петна си слагам този ретинал шот, който ви показах по-рано. Мисля, че има ефект, поне за изсветляване. Ще видим за релефа какво влияние ще окаже. Това беше за тялото, след малко се връщам с косата и е време да си лягаме. Продължаваме с сушенето на косата, която вече доста е дръпнала. Но все пак, ако няма изсуша и си легна с мокра коса, ще стане много... няма да е сладка. Така изглежда косата ми в момента след сушенето. Те я сложа малко във форма с тази термална четка. Тъй като ще си седя вкъщи, няма да ходя никъде, няма да се занимавам с това да съм толкова прецизна и да разделям косата на секции и да я правя съвършена. Чакаме да загрее още малко и започваме. Ако чувате нещо на заден фон, майка ми и Николай от татъка приготвят вечеря. То в краищата задържам повече. Горе гледам от корена надолу, просто да я приглаждам. Косата ми е за боя, защото не ми харесват краищата. Не боя, по-скоро някакво като тониране, но се отлагам. Ето как изглежда и косата ми набързо хвърлена в някакъв вид. Нанасям и любимия ми нощен серум на Kerastase.
когато си правя някаква прическа или по някакъв начин я стилизирам, винаги добавям и ето това. Сега обаче няма да слагам. И мисля, че това е финалната ми стъпка от Everything шауъра ми. Надявам се видеото да ви е било полезно. Заредена съм, чиста, отпочинала и готова за лягане. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао от мен за сега и до скоро!